Здравейте, потребители на YouTube, аз съм... Здравейте! Махай се, бе. Здравейте, аз съм The Gamer BG. Ти Power Master TV. Той е при мен! Моля ви, не му обръщайте внимание. Това е Jurassic Park Operation Genesis епизод епизод 2 ново начало. Така ще го кръстим. И сега ще настроим малко... Не. Трябва да намалим малко звука. Даже не малко, а много го намалих. Сега. Hello, my name is John Hammond, and I am in charge of InGen, the company that you now work for. Your job is quite simple, really. Build a pack, create dinosaurs, and entertain people. Of course, we'll be keeping an eye on you as well. We'll watch your pack. И ще играем с унлокване на сайтове безплатно, така. Всъщност Фрей без звезди. Но за да бъдем честни, ще... Ето. Когато съберем една звезда, тогава ще отключим, защото по принцип е така. Когато не са ти отключени дик сайтовете. Значи първо се... О, ма гъннес! Така, това ще е Creative Mode Jurassic Park, защото имам към точно 1 милион ли това, да знам, да. Не, 1 милиард долара, лол. Това ще го кръстим Jurassic Park Creative Mode епизод 2 ново начало с Creative Mode. Ще е в описанието това. Така, ето тук ще започва нашия парк. Не. Чакайте. В картата. Началото начало ще е от тук. Ето тук. Защото е така готино. Сега. Първото основно е това. То се знае, че това е основно. Ето така. Оп, без искам. Трябва да се придържам да говоря по-силно. Но аз съм на лаптопа и знам, че се чува доста добре. Тук това ще е най-голямата ми клетка. Която ще. Така. Не, клетка. Объркахме се, извинете, но имаме доста пари, затова не се притесним. Така. Доста объркващо. Това е огромна клетка. Защото тук ще се правя толкова огромна, защото тук ще събирам абсолютно всички тръвопаси. За които иска. Така, доста широка клетка. Ето тук ще начинам. Имаме доста пари, затова не ми дреме. Какво ще правя? Правим сега пътят. Ето така. Получава се, че ще започнем. Така, брат ми пее на арабски език. И ще започнем. Ето толкова, хайде. Това ще е първа част, ще е на 2 части първи епизод, защото ще правя по 15 минутки епизод най-много. Така, хачари. И сега да видим какви динозаври. Да, ще има Албертозавър. То е ясно. Добре, да правим 3 такива. Сега тук за хищник. Лед хищник. Но Албертозавъра ще правя ясничка. Какво да правя голяма? Не е нужно да е голяма.
Опс. Ето, ще ни стигне. И ето това. Ще има доста добро, доста хранителни състави. Message from Dr. Grant. За вода ще направя ръкичка. Max Paura. Значи Тук тук е едно езерце. Какъв е то клип, където гледа брат ми, не знам. Така, реката е много ясна. Power Master. Аре бе, стига прави реклами бе! Много си гаден. Брат ми е въртителен, да ви кажа. Така, не знам колко време е клипът, но ми се след малко да го спирам. Да продам, макар и да имам един много доста. Ladies and gentlemen, Не, сега че ми дрънка. declare the newest wonder of the modern world, Jurassic Park. Първото клина е тук. Това ще тук. Message from Dr. Grant. Имаме съобщение от доктор Педал. Доктор Педал. What are your instructions? О. Анкозавър. Great. О. Аз ще си събера анкозавър. Just what I was going to suggest. Анкозавър. О, мен, садова печ. Come on. Така. Аре бе, кога ще идват тия путки? Така. Той. Опа! Много съм прост. Наистина. Сега как да го премахна? Yes, махна. Ти две пъти ги махна. Тук. Съдва печ. Идват хората. След 3 минутки ще спирам, че направо ми сигурно е 2-3 гигала. Не има 2-3 гигабайта, ама има 1,5 Към... Тук е готино. Чайте да спалнем Албертозавър. Аре, двама. Два са достатъчни. За да имаме 5 динозавъра в този парк. Шиван, където майка му е наебана. И точно така. Аре, шада бе. И това ще го кръста Жпок БГ с отделно, защото другото беше БГ-то заедно с Жпок и знам, че някой го търсят Жпок и отделно БГ и затова. Така, нов динозавър, Албертозавър, ето го пича. Глей го бе. Аз съм на лаптоп всъщност. Така, ето го. Аре, мъкни бе! И аз ще излагам клиповете ти. Да, брат ми е путка с мас, която е ял вчера. Hello. Там. Ето. То клина. Газа си. Urgent message from Dr. Wu. Ето. Опс. What would you like us to do? Yes. Анкозавър. Аре, шана бе! Бълък смокър.
Оп. Овци, кози, кози. Извинете, просто се майтапиме, но честно ме нервира. Ама малко само, че. Ето още един път идва. Моля те, престани. Ето още един път идва. Хеликоптерът и вече като влезнат тези хора, клипът спира. Чайте пак да свършим на клинера. За да win. И това беше втори епизод. Дано да сте доволни, да ви е харесал. Аз съм първият геймър, който снима на тази игра. И официалният кавички. Така. Ето и да изчистим това и клипът ще свършим. Оп, имаме съобщение, голяма работа. Това като го изчисти, клипът спира. Моля ви, абонирайте се за канала, абонирайте се за GamerBG, моят канал и за Power Master TV. Това беше епизод.